След смяна на рамената става не е достатъчно просто да седите и да изчакате да се самовъзстанови. Ето някои неща, които може да започнете да правите още в самото начало. Движете пръстите, лакътя и китката още в самото начало. Ако това, разбира се, е позволено от хирурга ви, това подобрява кръвообращението в областта и съответно намалява болката и възпалението около оперираната става. Правете кратки разходки всеки ден, това подобрява цялостното кръвообращение и намалява шансовете за риск от застойни процеси. Използвайте ръката само в позволения обем на движение от вашия хирург и кинезитерапевт. Това ще я предпази от усложнения. Спазвайте своята рехабилитационна програма, всеки ден правете малки и леки упражнения. По-добре всеки ден по малко, отколкото на един път да се натоварите. Най-честата грешка, която виждаме, е бързането и съответно не спазването на рехабилитационните протоколи. Затова бъдете внимателни и спазвайте инструкциите от своя хирург и кинезитерапевт.